Здравейте хора, добре сте дошли в следващия влог. Преди малко излязох от работа, взех и нея от работа и излязохме да гледаме мебели за новата ни квартира. Трябват ни някакви дивани за всекидневната и така. Нека да покажа. Хайде. В момента сме в Хьофна, като масата е хубава. В момента сме в Хьофна, като след малко ще ходим до друг магазин. Тук наблизо на 10 минути в Берлин-Лихтенберг, Марцан. Има един доста хубав магазин. Някакъв американски, мисля, че е. За дивани. Като видим, ще видим какво има там. В смисъл си харесахме нещо онлайн и ще го видим. Да видим. Има доста, но виж сам цената. 5000 евро на промоция. 3000, дали се заслужава? Не мисля. Можете си го закупите и за 800 евро. От някъде другаде. Значи имаше доста неща, но и бяха доста скъпи. В момента продължаваме към втория магазин. Между другото бяхме в Икеа, не знам дали се вижда. Оттам купихме няколко неща, ще ви ги покажа като сме вкъщи, защото бяхме ги купили преди няколко дена. До после. И ето ни в следващия магазин. Ето тук си харесахме ето този диван. В момента ще видим за какво става въпрос. Струва 700 евро. Нека видим. Всичко е американско. Нека видим. И така, здравейте, след около час и половина, значи бяхме около час и половина в магазина. Значи не съм виждал толкова нагли продавачи. Просто няма такова нещо. В смисъл, и не те пускат докато не си купиш едно нещо. Значи, те са дори по-нагли от нашите, които дават кредити по Технополис, Техномаркет. Където им казваш, не искам кредити, не знам си какво на изплащане, те пак ти предлагат. Значи, бяхме си харесали едно диванче. В сайта им пише, че струва 700 евро. От нали, 700 евро. Там имаше с доста гадния цвят, в смисъл кафяво. И струва 2500 лева. Евро. Евро да, евро. Baustelle in 300 метра. И те нали, казаха, нали, че са производители и така нататък, че можем да си изберем какъвто си цвят искаме и така нататък. И си казахме, добре, айде, дай, те просто не те пускат. Избрахме си там някакъв цвят, направиха ни там супер промоцията, като от 2500 ни дойде около 1420 или 60 евро. И където в края викам, аз имам отдел, нали, купони, като за Штамкунден.
За потребители, да, за клиенти, които, да, за клиенти отделно 150 евро намаление, значи идва около 1300 евро. Да, и все още си помислихме, нали, между другото тук хапнах година пред месец. И си казахме, нали, че ще си помислим, нали, дали веднага или не. Просто е да пуска човек, после шефа на магазина. 1100 евро, да. Значи за 1100 евро добре, ама в смисъл дивана беше малък. 2 метра на... В смисъл той е такова L, 2 метра на метър и нещо. Като цяло не знам дали заслужава, според мен не се заслужава. Но все още имаме време и ще видим какво става и какво не става. Дали ще намерим нещо готино или не. До после. Спания си имаме. И така, пред няколко дни бяхме резервирали хладилник. В момента чакаме за хладилника. След малко ще ни донеса хладилника, трябва да направим място в колата. Малко е пълен, но пак е да, пазен ден. Иначе харесахме се и диван. И може би ще видя да резервираме така. Защо? Ще кажете, че ще резервирам, а не просто да купувам. Защото чрез резервация се ползват най-различни кодове и с най-различни купони и така нататък може да се купува по-ефтино. В момента струва по 85 евро струва. Ще ви пусна и снимки да видите. Така, нека да направим малко място тук. Мисля, че ще пасне, но по хладилника е някъде 1,80. И така чакаме. Между другото, да, от тук купихме този магазин, хладилника Поко. Между другото има доста хубави продукти на хубава цена. В смисъл, няма смисъл за едно и също нещо да давате тройно, четворно и така нататък. Пасна бе, пасна.